Здравейте, хора! Имах много тежък ден, който започна в 6 сутринта. В момента е 11:20 вечерта. И просто нямам търпение да махна този грим от лицето ми, който е престоял вече яката. Гледайте какво става тук. Изревала съм си живота, когато е студено рева. Така че докато си чакам храната да дойде, хайде да го махнем. Днес снимахме видео как живеем в 2016. После Хрис ми даваше частни уроци по пеене и много ми хареса. Той ми каза, че се справих добре. Може и да ме е излъгал, не знам. Те използваме двуфазната вода на гърния. И тръгвам аз да се прибирам в 11 вечерта, като си мисля, че това ще е най-скучното пътуване някога. Аз очаквам, че ще се викна такси и просто ще си мълчим през целия път, ще се стигна до нас и ще си махна грима, ще си поръчам храна и ще приключа до там. Но съдбата имаше други планове за мен. Първо, като влизам в таксито, нещо ми прави впечатление. Има един огромен таблет, който е отворен на всякаква музика, която можеш да си избереш. И таксиджията ми казва, пусни си каквото желаеш. И си пускам Сейнт Левант. Той ми казва, сега ще те скандализирам. И той изведнъж святка някакви лампи отстрани, такива парти светлини. После святка трета лампа отгоре. И аз съм като, вау, това е някакво парти такси. Мисля, много яко. Ще сложа кадри даже. И изведнъж той ми вика, искаш ли да го направиш по-яко? И той се обръща и ми дава светещи очила. Светещи парти очила. Къде се намирам? Какво е това такси? За първ път се качвам в нещо такова. И той ми казва, това не е всичко. Какво ще направи този човек? Аз първо си мисля, че ми дават light stick. Но се оказва, че не е light stick, а микрофон. Дава ми светещ микрофон в таксито. Така че искам да кажа, този човек ми оправи деня абсолютно. В смисъл, деня ми беше много хубав, честно казано, но просто беше изморителен. Ще сменя водата за последното минаване, но сега лицето ми поне диша. Хора, вие си нямате на идея колко е тежък грима от 2016. Особено като е седял